Поне 2 часа ще минат. Защото те сега тък му минава първото колата. Билята, да. Ево, право станцията дава. Давай, бе! Да, бе, издайте го екстрема. Обаче не знам как ще следнеш на практика до тук, защото то си е търсе. Пътя до твой вече. Ще успяваме, бе. Първи е супер гам, защото се не знаеш къде е пътя. Ей, бягайте от пътя. Който горе лапката. Екстремната част преминава трети номер, Илян Голов, Стара Загора. Браво! Тихо, тихо. Що не се сдвигат? Абе, що не минава от тук, не може ли, бе? Тук давай, бе. Давай от тук, бе. От тук давай, бе. Ама няма да има екшен, да видят как работят механичните лебедки. Чай да тогава да видя. И аз. Нали за шоу е работата? То ясно точно да излезем. Събрали сме за шоу да правиш. Да се учи малкият, това е курс на обучение. Давай! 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 Виж къде е кадана, гледай, Танасе. Виж къде е кадана. Виж. А сега като е някой от софта, какво правим, брат? Сега спира си софта, но съденото му се върна. Браво. Ключи първа. Гумите. Кардана се щупи, бе! Кардана се щупи. Да е лебедката ли? Да. Саса, да. Да. Още не го мъчи. Извади я! Назад там! Абе, не мога Не може да откопчей. Не мога да откочи, дай малко напред. Малко можеш само. Стига, стига. Дръж така. Готов си? Готов си, да. Дай го това лъжи вътре! Чай ти правя сянка, бе. Чакай. Отгоре над колело. Дай го вътре, събери кардана! На кой? Две. Бягайте се оттам.
Бягай от пътя. Ей, Коко! Да! Стига! Стига! Няма бе, това е хубавото от нам, бе. Беше... Абе, тя догоре ще стигне ли тук? Ага. Съдят се. Трябва да прикачва пак от тук, да, нали? Да. На този кадан, бе. На ливецката кадана. Ето тук, давай. Това дърва първо. Това дърва няма да издържи. Няма да издържи. Абе, долу в ниското, бе. А, долу го фани. Ма то няма такова. Долу в ниското, бе. Не знам дали ще издържи, пробвай му. Нямам въже аз. Дайте му въже, бе. За тук, бе.